Здравейте отново, скъпи приятели. С въпросите ви Васил Андреев. Може би този въпрос някъде така малко по-далече е бил в пощата, защото ми е препращан от колеги. Става дума за това дали Астън Мартин и Мерцедес, Астън Мартин, които използват двигател на Мерцедес, имат по-голяма консумация на гориво в сравнение с това, което е Мерцедес, при положение, че използват едни и същи в крайна сметка задвижващи системи. Как така е при едните се получил този проблем с Фетел в Унгария, при другите не. Значи по-скоро първо има няколко много сериозни разлики дори при използването на една и съща задвижваща система, какъвто е случая с Мерцедес. Значи режима на работа на тази задвижваща система се избира от самия отбор. В смисъл Мерцедес препоръчва, дават въпросните така параметри на работа на отделните писти на своите задвижващи системи, но екипа е то, който избира в крайна сметка кой режим да използва в събота и в неделя. Има разлики в началото на сезона. Мисля, че доста голяма част от хората знаеха, че Макларен работят с малко по-завишени режими, отколкото самия екип на Мерцедес. Сега, при случая с Фетел, дори не толкова консумацията, по-скоро самото отчитане на количеството гориво, което като информация е заблудило отбора, може би в отделни етапи от състезанието те си изразходвали повече гориво, отколкото е било необходимо, защото има много, как да кажа, специфичен начин на управление на тези процеси. Ти имаш един режим, който си избрал, но когато отборът ти следи правилно количеството гориво, разхода, движението ти за другите автомобили, естествено ти не работиш непрекъснато на режими над 10500 оборота, тогава когато е позволен пълната възможност за използване на горивния поток, нали, от 100 кг на час. Така че те препоръчват да се спести гориво, тия неща той пак работи в същия режим, който предварително е избран, но просто работата с педала на гъста е различна. Тъй, че там имаше много, много елементи при Фетел и при Астън Мартин, които просто не бяха съвсем прецизни. Те казваха, ние можем да извадим още количество гориво, защото нашите сензори и нашата информация беше, че ние реално имаме повече гориво от това, което се оказа, че имаме и така натам. Може би ще го извадиме, но знаете, че Фетел получи наказание. Така че има разлика и в консумацията на гориво между едни и същи двигатели в крайна сметка в едно състезание. По различен начин всичко се проектира и работят самите пилоти с тези задвижващи системи. Знаете колко пъти им препоръчват да заредят батериите, да използват по-голямо количество електрическа енергия в определени ситуации, за да може по-малко да работи двигателя за вътрешно горене, т.е. с по-друг режим, с по-ниски обороти да е в конкретния момент и така нататък и така нататък. Това не бива да ни изненадва. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.